началото на седмицата заместник-министърът на земеделието и храните Бюрхан Абазов прогнозира трудна жътва предвид на валежите и градушките тази година в почти всички части на страната. Вследствие на тях, част от посевите са полегнали, на много места зърнените култури са пострадали и от различни заболявания. Във вторник министър Димитър Греков даде официалния старт на жътвена кампания 2014 в Долна Оряховица. Той обяви, че Земеделското министерство очаква близо 5 милиона тона пшеница и около 800 хиляди тона ечемик. Министърът каза още, че пропадналите площи в страната са около 32 хиляди декара. След интензивните валежи и градушките два дни по-късно, обаче ситуацията изглежда много по-различна. Жътвената кампания в страната е блокирана. Посевите в много региони около реките са под вода. Между 20 и 170 литра на квадратен метър са падналите валежи. Очакванията на земеделците са за редуциране на количеството, а и на качеството на продукцията. От Националната асоциация на зърнопроизводителите съобщиха, че очакват в началото на следващата седмица да се проведе консултативен съвет по зърното, какъвто не се е събирал повече от година. Във вторник Земеделското министерство публикува на интернет страницата си 4 от схемите за директни плащания от 2015 година. В новата схема млади земеделски производители, близо 16 000 млади фермери, могат да получат стартова помощ от 2015, става ясно от анализ на министерството. Плащането ще е процент, който не надхвърля 2% от годишния национален таван. Сектори, на които през 2013 са давани национални доплащания, ще могат да се възползват от преходна национална помощ, става ясно от анализа на Министерството. Параметрите на преходната национална помощ са идентични на схемата за национални доплащания. За хектар земя, тютюн, крави с бозаещи телета, говеда и биволи, овце и кози, приложени в България през 2013 година. В средата на седмицата стана ясно, че средствата, необходими за борба с градушките и закупуването на противоградови ракети, отново са свършили. В сряда за спасяването на стопанската година и успешна борба с градушките, земеделският министър Димитър Греков поиска спешно допълнителни средства от 2 милиона лева за противоградови ракети, като допълнителни разходи по бюджета на Земеделското министерство. Програмата за развитие на селските райони предстои да бъде изпратена на Европейската комисия за официално становище. Това стана ясно след заседание на Съвета по координация при управлението на средствата от Европейския съюз, проведено в сряда. От Министерството изразиха увереност, че до септември ще има окончателен вариант на програмата. До месец януари 2015 наредбите по отделните мерки трябва да бъдат готови и заедно с това да бъдат пуснати и заповедите за прием на проекти. С 1 милион декара повече спрямо 2013 година са общо заявените площи за подпомагане по СЕП за 2014. Това информира заместник-министър Бюрхан Абазов на работна среща с директорите на областните дирекции земеделие в четвъртък. Заявените за подпомагане площи са 3 милиона 849 733 хектара. В петък сутринта, малко след 8:30 часа, беше подаден сигнал за поставена бомба в сградата на Министерство на земеделието и храните. Сградата е затворена за 24 часа, всички служители бяха принудени от органите на реда да я напуснат. От Министерството на околната среда и водите предупредиха, че през следващите денонощия водните нива ще се повишават в цялата страна. Вследствие на прогнозираните интензивни валежи се очаква рязко и значително да се увеличат водните количества по поречията на реките Янтра, Русенски Лом, Камчия и южните черноморски реки Резовска, Велека, Ропотамо и други. Съществува възможност за локални поройни наводнения в тези райони.